Девета глава. Дарси усещаше опияняващия екзотичен аромат на тропическите цветя върху шкафчето. Слънцето строеше през прозореца и топло падаше върху лицето й. Ако лежеше с затворени очи, можеше да си се представи в някаква буйна дива джунгла, сияйно гола и преплела тяло със своя любим. Своят любим. Каква прекрасна фраза. Повтория на ум, отново и отново, и се обърна да притисне устни към врата му ала когато понече да се раздвижи, той я прегърна по-здраво. Трябва ли да мърдаш? Съзнанието и сякаш не искаше да се проясни. Все още бе във въображението си, както мак, все още бе в нея. Толкова си малка. Работя по въпроса. Искаше и се да продължи да го вкусва, този тъмен аромат на врата му. Започвам да правя мускули. Той се усмихна, отдръпна се леко и ощипа ръката й. Мъничкият мускул се стопи като восък под пръстите му. Оха! Дарси се засмя. Добре де, почти започвам да правя мускули. След месец-два вече никой няма да ми казва, че ръцете ми са като клечки. Ръцете ти не са като клечки. Измърмори мак, очарован от гладката кожа край лакътя й. Те са стройни, нежни. Тя се вгледа в лицето му, смаяна от съсредоточеността, с която очите му проследяваха движението на пръста от рамото към китката й. Имаше ли той някаква представа, какво прави тази разсеяна ласка с нейното тяло? Не виждаше как би могъл да има представа. Нито как би могъл да разбере какво означаваше за нея да гледа великолепно изваяния му профил и да знае, че за малко и принадлежи. Дали защото го обичаше сексът, с него бе толкова бляскав. Дали защото и бе първият, единственият, не можеше да си представи да бъде толкова близка, толкова интимна с който и да е друг. Каквато и да бе причината – щеше да лелее това, което й бе дал. И щеше да се надява, че и тя му бе дала в замяна нещо, което той да запомни. Трябва да те попитам. Усмихна се някак извинително. Знам, че сигурно е ужасно банално. Обаче, е, трябва да знам. Погледът му се върна към лицето й и в него се четеше подозрение. Страхуваше се, че сега ще го попита какво чувства към нея, какво иска, на къде води всичко това. Докато се бореше с първата част на въпроса, се оказа напълно неподготвен за това, което последва. Бях ли аз? Беше ли? Как можеше да го изрази? Беше ли както трябва? Напрежението в стомаха му се разсея. Дарси, залягъл вълна от нежност и се наведе да я е целуне, дълго и дълбоко. Ти как мислиш? По едно време вече не можех да мисля. Очите й бавно се отвориха и засяха в неговите. Всичко ми се обърка. Винаги съм си представила, че ще запомня всяка подробност, един вид стъпка по стъпка. Обаче не можех да внимавам, толкова много имаше за чувстване. Понякога мак отново искаше устните й и си ги взе. Понякога мисленето се надценява. Като правиш така, мислите просто се изплъзват от главата ми. Ръцете й се спуснаха по гърба му, докато тя се понесе по вълните на целувката. А щом започна да ме докосваш, всичко стана толкова. Горещо. Той изръмжа в устните й и погълна ахването й, когато започна отново. Няма нужда да внимаваш. Просто ми позволи да те имам. Дъхът излизаше бързо и тежко, накъсан от всяко бавно докосване. После премина в стонове, които се впиваха в него като ногти. Мак хвана бедрата й и ги повдигна към себе си. Повече! Дай ми този път повече! И я понесе заедно с себе си към върха. По-късно, вече сама, Дарси мярна отражението си в огледалото над леглото. Очите й се разшириха, като се видя с разрошена коса, сияещо лице и голо тяло, проснато върху изпомачканите чершафи. Нима това бе Дарси Олис, послушната дъщеря, изпълнителната библиотекарка, жалката отрепка от Канзас. Изглеждаше, зряла решитя, чувствена и о толкова задоволена. После прехапа устни, и се зачуди дали ще има коража да погледне в огледалото следващия път, когато мак прави любов с нея. Следващия път, обхваната от радост, прегърна една възглавница и се претърколи. Той я е желаеше. Не я интересуваше какви бяха причините, достатъчно и бе, че я е желаеше. В целувката, която си размениха, преди мак да си тръгне, имаше тлеещо обещание. И я е покани на късна вечеря в кабинета си. Той я е желаеше. Толкова ли бе невъзможно да вярва, че можеше да намери начин да го накара да продължава да я желае? И да превърне това желание в любов, сви се във възглавницата и отпусна глава. Това би било хазарт. Щеше да рискува всичко, което имаше сега, с надеждата за повече. Защото мак бе прав, призна си Дарси. Онова, което и каза на терасата върху покрива, бе удар право в целта. Тя наистина искаше брак, семейство и сигурност. Искаше деца. Искаше, отчаяно искаше да вземе тази любов, която заплашваше да прелее от сърцето й и да я даде. За пръв път през живота си искаше и тя да бъде обичана. Не апатичната симпатия по задължение, не снисходителната любезност на привързаността, а горещата, опасна любов, която разцъфва от страст и сляпо желание. Такава любов, от която може да те заболи, помисли Дарси и стисна очи. Такава, която продължава да расте, издига се и се спуска като увеселително влакче и изтръгва от возещите се писъци от удоволствие и ужас. Искаше я цялата. И я искаше смак Блейт. Как можеше да спечели сърцето му? Тя въздъхна и се зарови във възглавницата. Клепачите й започваха да натежават. Щеше да измисли обеща си, преди да потъне в сън. В края на краищата, единственият начин да спечелиш е да играеш. А Дарси имаше късмет. Облече Сакото с маниста, в което се бе влюбила още първия ден в хотела. Под него носеше дръска ярко червена каса Рокля. Сакото й придаваше увереност, караше я да се чувства ефектна. Роклята я караше да се чувства маничко греховна. Искаше отново да опита късмета си на Блекджик. Реши, че това може да бъде нейната игра. Ако щеше да живее във Вегас, а тя щеше. И имаше връзка с мъж, който управлява казино. А Дарси се надяваше да има трябваше да научи поне една форма на хазарт. Игралните автомати не изискваха никакви умения. Тя сама го бе доказала. Рулетката й се струваше малко еднообразна. Азаровете. Е, играта изглеждаше вълнуваща и вълдушевяваща, но Дарси все не успяваше да я следи. Картите обаче нямаха нужда от обяснения и винаги идваха в различен и интересен ред. Повъртя се малко, просто за да се наслади на тълпите от хора, на хрипливите звуци, на пулса на възбудата. Тази вечер масите бяха пълни и картите се движеха бързо. Докато се чудеше дали да не се включи и да рискува този път 100 долара до нея, застана Серина. Радвам се, че си решила да излезеш за малко. Тя наклони глава и огледа блестящото сако. Празнуваш ли? А? -а, -а. Дар си почувства, че страните й планват. Не можеше да каже на майката на Мак, че по свой начин празнуваше, че бе правила любов с него. Просто исках да се облека по-хубаво. Толкова дрехи накупих, а ходя само с шорти и панталони. Разбирам те, нищо не ободрява, както една хубава дреха. А тази е страхотна. Благодаря. Не мислиш ли, че е прекалено червена? В никакъв случай. Е, ще си опиташ ли късмета тук? Така мисля, прехапа устни. Не искам да седна на маса, където всички знаят какво правят. Сигурно е много неприятно да имаш някой новак, който те бави. Това е част от играта и обикновенно новаците носят късмет. Ако седнеш на 5-доларова или 10-доларова маса, повечето хора с удоволствие ще ти помагат. Ти си била дилър. Да, бях. При това добра. Ще ме научиш ли? Да раздаваш картите ли? Да играя. И да печеля. Ами. Серина бавно се усмихна. Иди запази една маса в бара. Аз ей сега идвам. Раздели седмиците. Дарси със сериозен поглед изпълни съвета и остави една до друга на сребърната масичка в бара двете седмици, които бе получила. И това се предполага да е добро, така ли? Няма ли да е притеснително? Като сега имам да се тревожа за две ръце. Серина само се усмихна. Покри залога на втората си ръка. Даде и следващите карти. Три на 10 за първата ти ръка, 6 на 13 за втората. Дилърът показва 8. Какво ще направиш? Добре, Дар си изтри влажните си глани в коленете. Отвоявам на първата ръка, после тегля карта. Спомнила си ритуала, на който я бяха учили, тя отброи лешниците, които използваха вместо чипове и потупа с пръст по картите си. 3.13. Три, Трябва да взема още една. Изтегли 6 шест за 16. Оставаш ли на 16? Да. Сега ще се заемем с това, посочи втората ръка и трепна, като видя стоманените очи на дамата, която изтегли. Е, поне беше бързо, губиш на 23. Серина прибра лешниците и картите и обърна своята карта. Дилърът има 11-14 и губи на 24. Значи печеля от първата ръка, обаче от двоих залога. Така че все едно съм спечелила два пъти. Това е добре. Започваш да схващаш. Сега, ако искаш да разориш банката, оставяш този залог за следващото раздаване. Дарси си погледна своята купчинка от лешници. Доста е. 20 лешника за едно раздаване. 2000. Намигна и Серина. Не ти ли споменах, че лешниците са по 100 долара? Боже, мили, аз изядох поне десетина. Така да е. Може ли да се включа, дами? Серина вдигна лице да приеме целувката на мъжа си. Ако ще залагаш, приятел, сядай. Той отмъкна от една съседна маса купичка с солети. Мисля, че мога да си позволя няколко игри. Чипът е 1000 долара. Имаме играч от висока класа. Серина три ръце от удоволствие. Залагай! Когато Мак ги намери половин час по-късно, Дарси седеше рамо до рамо с баща му и със смях подреждаше пред себе си купчината от лешници и солети. Не се предполага да теглиш на 17, когато дилърът показва двойка. Каза тя и за опит помири с дима от тънката пора на Джастин. Защо го направи? Той брои картите. Обади се Мак, издърпа един стол и седна между родителите си. Тук не обичаме хора, които броят картите. Любезно ги молим да отидат да играят някъде другаде. Научих те да броиш картите, когато още не можеше да се крепиш на велосипед с две колелета. Да, усмихна се широко Мак. Затова усещам такива хора. Баща ти още е толкова ловък, колкото беше, когато поиска да заложа една разходка по палубата на кораба на една игра на 21. Тогава също изтегли на 17. О, сърцето на Дарси въздъхна. Това е толкова романтично. Тогава Серина не мислеше така. Джастин възнагради жена си с една дълга усмивка. Ала аз я накарах да промени мнението си. Тогава мислех, че си нахален, опасен и самонадеян. Още го мисля. Вие двамата ще флиртувате ли или ще играете карти? Поинтересува се Мак. Те могат да правят и двете едновременно. Успокои го, Дарси. Аз ги наблюдавах. Научи ли нещо? Тя се смути. Колкото от думите, толкова и от тона, мек като Кадифе. Погледна го с големите си очи, засенчени от тъмни ресници. Ако не залагаш, не печелиш. Имам два часа свободни. Съобщи Мак на масата като цяло. Но очите му бяха приковани към Дарси. Изправи се и протегна ръка. «Ще се видим утре», каза на родителите си и я издърпа да стане. «Ела да излезем». «Навън ли?» Вегас не е само команч. «Лека нощ», извика Дарси през рамо, докато той я теглеше. Джастин дръпна от пората си и лениво изтръска пепелта. «Момчето е пропаднало», реши той. В момента, в който излезе навън, Дарси осъзна, че откак бе пристигнала, не бе излизала извън хотела след зале слънце. За миг се спря между подскачащата, сапфирено синя вода на фонтана и огромната позлатена статуя на бойния вожд. Светлините бяха заслепяващи, движението натоварено. Вега се жена, помисли тя, до някъде лекомислена, до някъде измамна, дръска, безсрамна, преластителна. Толкова е много, промълви Дарси. И винаги има още. Стрип е през няколко преки, широки е няколко преки, ала всеки сантиметър мирише на пари. Хазартът е сърцевината на всичко, но не е единственото в този град. Филмови звезди, циркови представления, сватбени камбани, детски площадки. Мак обърна поглед назад към широкия издигащ се двоен свод на команч. Преди пет години достроихме хиляда стаи. Можем да добавим още хиляда и пак ще ги напълним. Това е огромна отговорност да ръководиш предприятие от такъв мащаб. На мен ми харесва. Предизвикателството ли? Или властта? Или вълненията? Всичко. Обърна се и я хвана за ръка. В Бара не бе стигнал по-далеч от лицето й. Тези нейни очи сякаш винаги първи приковаваха съзнанието му. Сега забеляза блестящото великолепие на сакото и подканящата червенина на роклята. Трябваше да си открадна повече от два часа. Някой трябва да те разведе из града. Ще се радвам и на два часа. Къде ще отидем? Няма да успея да те разходя с кола в планината под лунна светлина, ала мога да те заведа на разходка в тунел, пълен с фантазии. Поведе я по Фримант, където улицата бе покрита и пълна със светлини. Над главите им се въртяха и пулсираха цветове, а неизменно присъстващият звън на игралните автомати създаваше чувство за музика, за карнавал. Дарсих се удивляваше на спектакъла на багрите, наслаждаваше се на музиката и вървеше ръка за ръка с него в тази внезапна и неочаквана среща. Той купи сладолет и я накара да се засмее. Тя се качи с него с ансьора до върха на стратосфера, разтреперана от мисълта, че се издига в тази извисяваща се игла на края на стрип. И въпреки че Ахна, като видя ролерите на покрива, Безмълвното предизвикателство в очите му е накара да влезе с него в една количка. Никога през живота си не съм карала ролер. Може за начало да се повозиш с шампион. Веднъж на един карнавал опитах увеселително влакче, но гласът й огасна. Сигурен ли си, че това е безопасно? Почти всички, които се качват, слизат живи. Шансовете са добри. Засмя се на ужасеното й изражение и се възползва, както бе възнамерявал когато количката потегли рязко нагоре и Дарси се вкопчи в него. Искам да те целуна, добре? Обаче можеше да го направиш и на земята. Тя вдигна лицето си, което бе заровила във врата му. Не още, промълви мак, а лахва на лицето и в длани. Не още. Дарси се усмихна успокоена и сърцето й отново започна да бие нормално. Не е толкова страшно. Не си представях, че може да е толкова хубаво и бавно. После се спуснаха в свободно падане, от което стомахът ти се залепи за ребрата, а в гърлото й запари нагорещен добяло страх. Сега, и докато се носеха над края на света, Мак жадно улови устните й. Тя не можеше да диша. Нямаше дъх дори колкото да изпищи. Те летяха, изстрелваха се нагоре, гмуркаха се надолу, пропадаха в празното пространство и отново изкачаха, а през всичкото това време устните му покоряваха нейните с целенасоченост, от която и се завиваше свят. Скорост, светлини, писъци. И тази огнена буря, която не можеше да бъде угасена. Дарси се вкопчи в него, замаяна и безпомощна от възбуда и страх. И му даде това, което той искаше, луда, положа се на капитулация. Когато количката рязко спря, главата й все още се въртеше. Пръстите й продължаваха да стискат сакото му сякаш се бяха сраснали с него. Господи! Изтръгна се от устните й. Никога не съм преживявала нищо такова. Потрепери. Може ли пак? Мак се усмихна широко. Разбира се. Когато отново излязоха на улицата, тя се чувстваше като пияна. О, това беше прекрасно. Свят ми се зави. Той обви ръка около кръста и Дарси се засмя. Часове наред няма да мога да вървя по права линия значи ще трябва да се облягаш на мен, което беше част от моя план. Тя отново се засмя и отметна глава да види блестящите цветове на фойерверките, които се разсипаха по черното небе. Всичко тук е толкова ярко, толкова дръско. Нищо не е нито прекалено високо, нито прекалено голямо, нито прекалено бързо. Обърна се към него. Тук няма нищо невъзможно. Обвира се около врата му и го целуна с страст, която дълго бе чакала да бъде разбудена. Искам всичко да направя. Искам да го направя по два пъти, после да избера най-хубавото и да го направя отново. Мак плъзна ръце под сакото й и за свое удоволствие откри, че гърбът и бе гол. Имаме още малко време, преди да трябва да се връщам. Къде искаш да отидем? Ами, очите й светеха с отражението на неона. Никога не съм виждала екзотична танцорка. А какво е второто ти желание? Просто се чудех как се чувства човек на някое от онези места, където жените танцуват полуголи и се извиват около пилони. Не е определено няма да те заведа на стриптиз. Виждала съм голи жени. Не. Добре. Дарси свира мене и тръгна до него. Просто някой друг път ще отида сама. Той хвърли един поглед и присви очи. Но тя само му се усмихнала чезарно. Винаги се бе гордял със способността си да разбира кога го блафират. И кога срещу него има по-силни карти? Десет минути. Процеди през зъби. И докато сме вътре, няма да се обаждаш. Десет минути стигат, доволна от победата си. Дарси го хвана под ръка. Онази патриотична танцорка беше много гъвкава, очарована от поредното си преживяване. Дарси влетя в кабинета на Мак. Онази с малкото знаме, Овито около нея. Знам за коя говориш. Всеки път, когато решеше, че я бе хванал на тясно, помисли той, тя го объркваше. Ни най-малко не бе смутена или шокирана, по-скоро бе възхитена. Как се извиват около онзи пилон, сигурно трябва часове наред да са тренирали. А как владеят мускулите си, направо феноменално. Не мога да повярвам, че те оставих да ме убедиш да те заведа на такова място. Нямах представа. Очевидно. Имах предвид за теб, Дарси приседна на облегалката на един стол. Мък вече бе зад бюрото си, вгледан в екраните. Какво за мен? Че под тази изискана, любезна фасада всъщност в душата си ти си един задръстеняк. Той е погледна. Не бе сигурен дали да се засмее или да се обиди. Всеки, който използва думата за драстеняк, сам е за Никога не съм чувала такова нещо. Пише го някъде. Гладна ли си? Не особено, тя не можеше да седи на едно място и скочи да обиколи стаята. Толкова хубаво си прекарах. Това е най-невероятният ден в живота ми, а напоследък имах доста невероятни дни. Всичко в мен кипи, Дарси обвира це около себе си, сякаш да го задържи. Мисля, че няма място за храна. Докато се движеше, сакото й улавеше светлините, като милиони звезди, и му напомняше за фойерверките. Ала лицето й, винаги лицето й, приковаваше вниманието му. Шампанско. Тя се засмя. Топъл, приятен звук. Винаги има място за шампанско. Представи си, аз да мога да кажа това. Сякаш всяка минута, когато съм тук, е поредното малко чудо. Мак извади една бутилка от малкия хладилник зад мокрия бар и я отвори, без да сваля очи от нея. Дар си сияеше, помисли той. Очите й, страните, устните. Всичко в нея сякаш пулсираше от енергия и свежа, безоблачна радост. Да я вижда, да я усеща го възбуждаше, объркваше и обезкоражаваше. Бъди с мен, бе го помолила тя. А да бъде с нея, на разходка по пълната с хора улица, насаме в леглото, край осветената от свещи маса започваше да става плашещо жизнено важно. Но Дарси си сияеше. Как можеше да откъсне очи? Обичам да те виждам щастлива. Значи можеш да прекараш и една приятна нощ. Никога не съм била толкова щастлива. Тя пое от него чашата, завъртя между пръстите си и отпи. Може ли да поседя с теб за малко тук, да погледам хората? Наистина ли нямаше представа как му въздействаше? Стой колкото искаш. Ще ми кажеш ли какво виждаш, когато гледаш екраните? Аз не виждам нищо, освен хора. Проблеми за мисли издайнически признаци. Какви са тези издайнически признаци? Всеки ги има. Жестове, повтарящи се навици, които показват какво става в главата ти усмихна и се. Когато си нервна, ти сплиташ пръсти. Това ти помага да не започнеш да си гризеш ноктите. Когато се съсредоточаваш, накланяш глава надясно. Аха! Както ти пъхаш ръце в джобовете си, когато си ядосан, за да не удариш някого. Мак вдигна вежди. Добре, лесно е, когато наблюдаваш шепа хора. Обаче ако са толкова много. Посочи към екраните. Как ги следиш всичките? Човек се научава какво да гледа. Това е само за осигуровка. Първата защита срещу майсторите на измамата е дилърът. Той застана зад нея и сложи ръка на рамото й, така че и двамата да могат да гледат. После идват салонният управител, управителят на казиното, отговорникът на смяната. И над всичко е погледът отгоре. Това ли? Не. Това е нещо съвсем дребно. Имаме контрол на зала с стотици екрани, като тези. Персоналът там наблюдава казиното от всички агли и има връзка по радиото с салонните управители, с управителя на казиното и отговорниците на смените. Ако забележат някой фокусник, някой какъв, някой с бързи и ловки пръсти. Получава, например, шестица и осмица, скрива ги в ръкава си и ги сменя с дама и асо за блекчек. Измамничеството е голям проблем, напоследък повече отколкото когато се е играело с фалшиви зарове и карти. Вече мислим да включим персонални компютри. Персонални компютри, помисли Дарси, ловки фокусници. Нямаше ли това да е един прекрасен фон за роман? Какво правите, когато хванете някой измамник? Показваме му вратата. И това е всичко. Нали не си отива с нашите пари? Студенината в гласа му е накара да погледне към лицето му. Сигурна съм промълви тя. Ние играем чисто. Камерите в казиното и на касите помагат всичко да е честно. А лабанката винаги има предимство. Не е трудно да спечелиш пари в команч, но имаш малък шанс да ги задържиш. Защото искаш да продължаваш да играеш. Това Дарси го разбираше. Бе толкова трудно да спреш, когато имаш шанс за още. И колкото повече играеш, толкова повече връщаш. Обаче си струва, нали? Ако ти е приятно ако това те прави щастлив, стига да знаеш какво рискуваш. Макия издърпа да стане и видя, че тя разбираше, че вече не говорят за рулетки и игрални автомати. Опасността е част от удоволствието. Той взе чашата от ръцете й, оставя на странит и сърцето й започна да се блъска в гърдите. Както и чувството за грях, започва да ти се ослажда. И защо да спреш след първата или втората хапка, когато можеш да имаш всичко, което искаш? Погледът му обходи лицето й, задържа се върху устните, после се спусна по-надолу. Свали си сакото. Ние сме в твоя кабинет. Очите му отново се върнаха към нейните. Усмивката му беше бавна и опасна. Пожелах те тук още първия ден, когато дойде. Сега ще те имам тук. Свали си сакото. Дар си като хипнотизирана съблече сакото и го пусна да падне като цветно езеро на облегалката на стола. Усети се, че безплела пръсти, Откъсна ги и се усмихна. Нямам нищо против да си нервна. Това ми харесва. Възбуждащо е да знам, че малко се страхуваш. Ала, когато те докосна, ще дадеш. Протегна ръка да си поиграя с ярко-червената през рамка на рамото й. Роклята прилепваше към всяка крива на тялото. Какво имаш отдолу, Дарси? Дъхът ти бе накъсан. Почти нищо. Очите му светнаха като удар на мечове под слънцето. Този път не искам да бъда нежен. Ще рискуваш ли? Тя кимна. Би му отговорила, но маг вече я привличаше към себе си. Устните му бяха гладни и с вкус на такава неподправена страст, че дар си можеше само да й се удивлява. След това той я смъкна на пода и това само по себе си я накара да ахне. Ръцете му я завладяха и тялото, и съзнанието. Спуснаха се върху нея, взеха я, притежаваха я, разпалиха буря от усещания. Всичко, което тя можа да помисли, бе, че това приличаше на онази количка, на онова бързо и безразсъдно спускане. Отдаде се на ликуването, свали нетърпеливо сакото му, издърпа ризата, а блъскащият се в нея пулс сякаш крещеше. Бързай, бързай, бързай. Мак смъкна надолу роклята й, дар си простена, и звукът се разля в кръвта му. Гърдите й бяха малки и твърди, и когато устата му се изпълни с техния вкус – тя впи умруци в косата му, подканяйки го да вземе още. Отчаяно копнееше за плът нейната плът и впи зъби, докато Дарси се заизвива под него. Накъсаното й дишане отекваше като барабанни удари в ненаситното му желание, ала и това не бе достатъчно. Устните му се спуснаха надолу и мускулите й завибрираха под езика му, тялото й трептеше под безмилостните му длани. Той задъхано повдигна бедрата й. От гърлото й се изтръгна вик. Всичко в нея пламна, и я разтърсиха толкова силни усещания, та за момент и се стори, че направо ще я разкъсат на парчета. Надигна се гореща вълна на удоволствие, която я подхвърли нагоре, после я запокити в бездната. Дарси безпомощно закри очите си с ръце и се остави на водовъртежа. Когато и се струваше, че не може да има повече, мак безмилостно я понесе към следващия връх. Тя лежеше безсилно, докато той смъкна останалите и дрехи. Кожата й блестеше под светлините за червена и влажна. Устните й бяха подпухнали от целувки. Когато я повдигна, главата й падна назад и не му остави друг избор, освен да се нахвърли върху меките й устни. Остани с мен, отрони мак и се нахвърли върху шията й, върху раменете. Размърда се, намести я върху себе си и я привлече, докато тази великолепна топлина го обгърна. Дар си простена. Дълго, дълбоко и накъсано. Той видя как от блясъците на удоволствието пробягаха по лицето й и осветиха замъглените й очи, които се отвориха и се спряха върху неговите. Вземи каквото искаш. Дланите му се плъзнаха нагоре по тялото й и покриха гърдите. Тя вече се движеше. Тялото й не можеше да се спре. Това самообладание, тази власт, тази енергия изискваха движение. Истинско мъчение. Дарси се изви назад и се доведе до лудост. Всичко в нея бе толкова ярко, толкова блестящо, безразсъдно и дръско, както светът, в който живееше сега. Свят, в който нищо не бе прекалено голямо, нито прекалено бързо, нито прекалено много. Мак трепереше под нея, ръцете му грубо сграбчиха бедрата й. Обзея нова възбуда от съзнанието, че го взема със себе си към върха. Остани с мен, бе помолил той. А тя от всичко най-много искаше да се подчини. И когато удоволствието я събори, когато Дарси се разтопи върху него, мак я претърколи, гмурна се и изля сърцето си в нея. Десета глава. Телефонът събуди Дарси в 9 и 5. Тя замаяно помисли, че за нея дните с 8 часов работен ден са свършили. Бе почти 4 сутринта, когато се подаде на изтощението. И дори тогава бе обвила ръце около мак. След като сега бе сама в голямото легло, Трябваше да приеме, че Мак бе намерил начин да кара с толкова малко сън, щом той можеше да се научи и тя щеше да може. Прозя се широко и протегна ръка към телефона, без да отваря очи. Ало! Измърмори и зарови главата си заедно с слушалката във възглавницата. 15 минути по-късно седеше напълно разбудена в леглото и се взираше в празното пространство. Може би още сънуваше, помисли Дарси и погледна към телефона. Наистина ли току-що бе говорила с една издателка от Нью Йорк? Наистина ли тази издателка бе поискала да види нейната творба? Притисна ръка към сърцето си. Биеше, бързо, но равномерно. Усещаше върху голите си рамене леката хладина от климатичната инсталация. Бе съвсем будна. Не е сън, каза си тя, сви коленете си и ги обгърна с ръце. Не е никакъв сън. Нейната история се повтаряше от всички вестници, от радиостанциите и телевизионните канали. Това бе споменала и редакторката. Дарси бе казала на журналистите, че пише книга и сега се бе случило поредното чудо. Един издател искаше да я види. Всичко бе само заради вниманието от страна на пресата, реши тя и облегна чело на коленете си. Дарси бе забележителност, история сама по себе си и издателят би разгледал ръкописа и заради обществения интерес към писателката, не към творбата й. А това, помисли с въздишка, не я правеше писателка. Какво значение имаше? Тя отново се изправи и стисна юмруци. Това бе просто един начален пласък, нали? Шанс да види дали... Не, поправи се, не да види, да докаже, че работата имаше стойност. Щеше да изпрати първата си книга и началните две глави от втората. Щеше да ги остави сами да оживеят или загинат. Отмет на завивките, скочи от леглото, облече един халат и изтича на долния етаж да превърне тези две глави в едно малко бижу. Не каза нищо на мак, на никой. Страхуваше се да не се урочаса. Суеверието бе още една нова черта в характера й, или може би черта, която досега просто бе дремала. Работи цял ден, безмилостно ряза, с любов оглажда думите си, докато накрая бе принудена да признае, че не можеше да направи нищо по-добро. Когато страниците бяха отпечатани, Измъкна списъка на агентите. Ако имаше намерение да става професионалист, каза си, трябваше да има някой, който да я представлява професионално. Време бе да поеме големия риск, най-после да го поеме. За нея това бяха само имена, символи на сила без лица. Откъде можеше да знае кого да избере, кой би видял в нея нещо, което си заслужава неговото време и внимание? На фасадата на автомата имаше само звезди и луни, спомни си, Дарси. Веднъж вече бе заложила всичко. Не бе толкова трудно да го стори отново. Следвайки импулса си, затвори очи, завъртя пръст във въздуха и го заби в листа. Да видим какъв ти е късметът, измърмори тя и изчисли, че имаше 15 минути до затварянето на канторите по източното крайбрежие. След 20 минути вече имаше своя представителка или поне жената й бе обещала да прочете ръкописа и част от работата й и да преговаря, ако издателят направи предложение. Повече от доволна. Дар си напечата адреса върху плика и се обади на рецепцията да поръча куриерска услуга, преди да бе успяла да размисли. Едва не го стори, докато куриерът я чакаше да запечата плика. Малко й оставаше да се подаде на десетките извинения, които се въртяха в главата й. Не беше готово. Тя не беше готова. Книгата имаше нужда от доработване. Дарси имаше нужда от повече време. Изпращаше на непознати работата си, над която се бе трудила толкова време. Трябваше да попита някой за съвет, преди да изпрати ръкописа. Трябваше да се обади на агентката и да й каже, че иска да довърши втория ръкопис, преди да изпрати първия. Страхливка, смъмри се на ум, стисна зъби и подаде плика на куриера. Това ще замине ли днес? Да, госпожо. Ще бъде в той погледна адреса. В Нью-Йорк утре сутринта. Утре. Усети как кръвта се оттегля от лицето й. Добре. Благодаря ви. Даде му няколко смачкани банкноти за бъкшиш и в момента в който той излезе, седна и отпусна глава между коленете си. Бе сторено. Вече нямаше връщане назад. Бе въпрос на няколко дни да разбере дали бе достатъчно добра. Наистина достатъчно добра. А ако не беше... Просто не можеше да понесе да се провали в това. Само не в това. Откак се помнеше, не бе искала нищо друго. И всеки път го бе отлагала. Сега нямаше кой да й казва да бъде практична, да приеме собствените си ограничения. Нямаше повече извинения. Поуспокоена се облегна назад и вдиша два пъти дълбоко. Бе пуснала монетите в автомата и бе дръпнала ръчката. Сега трябваше да изчака, докато колелото спре да се върти. Когато телефонът ти звъня, тя ужасена се вторачи в него. Сигурно се обаждаше издателката, помисли трескаво да й каже, че е станала грешка. Задържа дъха си, здраво стисна очи и вдигна слушалката. Ало! Здравей, момиченце! Деньо, едва не изхлипа Дарси. Аха! Нещо случило ли се? Не, не, притисна ръка към лицето си и нервно се засмя. Всичко е наред. Ти как си? Жив и здрав, начинът по който гласът му избумтя в слушалката го доказваше. Реших, че трябва да ти кажа. Загубих всичко до последното пени. Аз, аз. Тя запримигва толкова бързо, че стаята се завъртя пред очите й. Съвсем всичко ли? Смехът му така прогърмя, че Дарси трябваше да отдалечи слушалката от ухото си. Шегувам се, момиче. А. Притисна ръка към разтоптяното си сърце. Ха-ха. Смрази ти се кръвта, а? Обаждам се да ти кажа, че вече сме направили малко пари. Направили сме. Вече? Дарси, момичето ми, знаеш ли, че с един и същ тон говориш и за добрите, и за лошите новини? Това е признак за стабилни нерви. Не се чувствам стабилна. Призна тя. Чувствам обаче много нерви. Ще се почувстваш и стабилна. Направихме една хубава сумичка от една бърза сделка. Иди си купи някоя дрънкулка. Дар си облиза пресъхналите си усни. Колко голяма дрънкулка! Дениел отново се засмя. Това се казва, момиче. Измъкнахме една бърза 50-тачка, като само си понамокрихме краката. За 50 долара мога да си купя едни хубави обици. 50 хиляди. Хиляди. Повтори тя, макар че езикът ти се препъна на тази дума. Пак ли се шегуваш? Купи си дрънкулка. Посъветва я той да правиш пари е добър начин да си прекарваш времето, ала да им се наслаждаваш е по-добре. Кажи ми сега, кога ще ми дойдеш на гости. Моята Ана иска да се запознае с теб. Може би през следващите седмици ще дойда на изток. По работа. Много хубаво. Направи си плановете да минеш от тук, да поостанеш, да се запознаеш с останалата част от семейството или поне с тези, които мога да събера. Децата се разпиляха. Направо е престъпление жена ми чезне по тях. Ще дойда. Липсваш ми. Имаш златно сърце, Дарси. Даниел, ти? Трябваше да попита внимателно, но не можеше да не попита. Мак спомена, така де. Той май мислеше, че ти може да имаш идеята, че ние двамата си подхождаме. Че ти е, че хвърляш семена. Хвърлям семена, така ли? Ха! На това момче трябва някой да му отпори ушите. Казал ли съм и една дума? Питам те, Казал ли съм? Е, не точно обаче. И откъде им идва на ум, че правя планове зад гърба им? Не съм те сложил в скута му, нали? Не, но... Не, че тези млади хора не трябва да бъдат посръчкани, за да си изпълнят задълженията. И да видят кое е най-доброто за тях. Жена ми заслужава на стари години да дондурка бебета на коленете си, нали? Да, разбира се. Просто? Разбира се, че заслужавам. Тя заслужава. Поправи се той бързо. След някой друг месец, момчето ще удари трисетака. А тръгнал ли е да създава семейство? Не, нареждаше Дениел, преди тя да бе успяла да продължи. И какво лошо има да го побутна малко, бих искал да знам, ако му подхождаш. Подхождам ли му? промълви Дарси. Щом аз ти казвам, кой може да знае по-добре? Обиди се Дениел, после тонът му се смени, стана лукав и убеждаващ. Хубав младеж. Не мислиш ли? Мисля. Силна порода, добър ум. Има и меко сърце. И чувство за отговорност. Стабилен мъж държи на приятелите и на семейството си. Една жена не може да намери по-добър от моя роби. Да. И аз мисля, че не би могла. Не говорим за нея. Прекъсна я Дениел нетърпеливо. За теб говорим. Разпалва в теб искрица, нали, Дарси? Тя си спомни за фойерверките, които избухваха предишната вечер над града. Искрицата, която Мак разпалваше в нея, бе не по-малко ярка и бурна. «Дениел, аз съм лудовлюбена в него. Хайде сега. Моля ти се!» Дарси трепна от разцъфналата в гласа му радост. «Доверявам ти го, защото трябва да го кажа на някого». «Защо не го кажеш на него?» «Защото не искам да го изплаша». «Е, призна си, помисли тя и прехапа устни. Не правише ли и дар си планове зад гърба му? Значи, даваш му малко време да те поухажва и да започне да мисли, че идеята е била негова. Тя трепна. Не съм толкова лукава. Просто, че какво по дяволите му е лошото на лукавството? Нали върши работа? Сигурно, треперещите и усни се отпуснаха в усмивка. Как можеше да не се усмихне? Не съм му безразлична. Знам, Ала мисля, че това до някъде е заради чувството му за отговорност. Искам да почакам, докато повече няма да се чувства отговорен. Не дай много да чакаш. Надявам се, че няма да се наложи. Усмихна се Дарси. Имам някои идеи. Не отиде да си купи дрънкулка, но си взе кола под наем. Скупуването щеше да почака, докато решеше дали спортната кола или лимузината ще подхождат повече на оформящия и се стил на живот. Тайно се надяваше да е спортната. Въоръжена с карти, се зае с задачата да се запознае с града, с това, което бе отвъд Стрип. Обиколи центъра и видя там огромните кранове, които се извисяваха като гигантски птици. Навсякъде нещо растеше, от луксозните хотели до комплексите, които изникваха в пустинята. Паркира и се разходи по алеите и с магазините за хранителни стоки и другериите, за да почувства живота, който пулсираше извън казината. Видя деца, които играеха в дворовете, къщи, изгушени една до друга, видя училища и църкви, тихи улици и шумни улици. Видя домове, обърнати към тайнствения покой на пустинята и планините зад тях. Видя един живот, който можеше да започне да изгражда. Върна се обратно, намери една библиотека и влезе да събере повече информация за града, който щеше да направи свой дом. Прибра се в апартамента си след седем приятно уморена и копнеща да седне и да вдигне изтръпналите си крака. Сигурно бе изминала поне 30 километра. И макар да не си бе купила дрънкулка, бе насрочила среща за следващия ден да огледа една къща. Мислеше, че може съвсем скоро да се окаже собственик на недвижими имот. Ето, къде си била? Мак пристъпи към асансьора в момента, в който вратите се отвориха. Бя започнал да се тревожа. Извинявай. Излязох да поразгледам. Хвърли настрани чантичката си и понечи да се усмихне, ала устните и скоро бяха заети с неговите. Мък знаеше, че чувството на облегчение бе несъразмерно голямо, както и раздразнението, което бе изпитал, когато не можа да я намери никъде в хотела. Не трябваше да излизаш сама, не знаеш пътя. Отговорност, помисли тя и едва сдържа въздишката си. Имам карта. Реших, че е време да видя още нещо от този град. Понечи да му разкаже за къщата, която смяташе да огледа следващия ден, после прехапа език. Това за сега бе нейна тайна, както и обаждането от Нью Йорк. Била си на слънце. Мак плъзна пръст по носа и, и дар си го с бръчка. Да не забравя да си намеря шапка, преди да съм се превърнала в една голяма луничка. Въздухът е толкова горещ и сух. Сигурно е убийствено за кожата, но ми харесва. Човек лесно може да се обезводни. Ах! Прав си. Отиде до бара да вземе бутилка вода. Видях хора с шишета вода на колана, като велосипедисти или пътешественици. И толкова много се строи. Мъже с каски, които работят на 100-200 метра над земята. Игрални автомати в магазините за хранителни стоки. Ходила си в магазин за хранителни стоки. Исках да видя на какво прилича. Обясни тя оклончиво. Всичкият е този шум в центъра – и изведнъж се озоваваш в тихо предградие с деца и кучета на двора. И всичко съжителства толкова уютно. Щях да те разходя, ако знаех, че искаш. Знам, че си много заед. Сега не съм заед. Моите родители ме изритаха и ми казаха тази вечер да си почина. Устните й трепнаха в усмивка. Наистина обичам твоите родители. Аз също. Ела с мен на разходка с колата. Той протегна ръка. Ще намерим малко лунна светлина. В далечината Вегас блещукаше като мираж. Безбрежната пустиня се простираше във всички посоки, почти ненакърнена от прорязващото е шосе. Небето над нея бе като ясно, тъмно море, усеяно с безброй звезди и украсено от бяла луна. От далечните хълмове се дочувик на койот и жаловитият звук се понесе като звън по въздуха, захладнял след изгрева на луната. Мък бе свалил покрива, така че Дарси можеше да облегне глава и да подложи лице под звездния дъжд. Вятърът леко танцуваше в пясъка. Седяха мълчаливо. Когато си там, вътре, забравяш, че това съществува. Тя погледна към светлините на града. Западът, див, опасен и красив. И на много километри от Канзас, толкова бе лесно да си я представи там, далеч от сухия вятър и ярките светлини. Липсва ли ти зеленината, полетата? Не, нямаше нужда да мисли за това. Има нещо толкова мощно в червеникавата почва, в изпечения зелен и кафяв цвят на тази земя. Ала и ти не си израснал тук. Дарси обърна глава да го погледне. И ти си живял на изток, нали? Къщата ни беше в Нью-Джърси, на края на Атлантик Сити. Родителите ми не искаха да отглеждат деца в хотелските стаи над казиното. Но прекарвахме много време и там. Ние с Дънкън често се промъквахме в наблюдателницата над залата с масите, откъдето се следеше казиното, преди да навлезе електрониката. Майка ми щеше жив да ме ударе, ако знаеше, че го водя там. И справо. Сигурно е било много опасно. Това е част от удоволствието, нали? Той се усмихна и за нейна радост започна разсеяно да си играе с косата й. Разправят как една нощ един човек паднал оттам и се проснал по лице върху маса за игра на зарове. О, ударил ли се? Какво станало? Слуховете твърдят, че някой заложил 5 долара върху задника му. Играта никога не спира за дълго. Тя се засмя и облегна глава на рамото му. Било е вълнуващо да се чувстваш част от всичко това. Защо реши да работиш тук, а не на изток? Има само един Вегас. Няма смисъл да се задоволявам с нещо по-малко от най-доброто. Сърцето й се сви от това изказване, изречено с толкова спокойна самоувереност. Аладарси не му обърна внимание. «Другите ти роднини също ли се занимават с хазарт?» Дънкън управлява плаващо казино. Обикаля с него по Мисисипи и очарова дамите. Много му подхожда. «Близки ли сте?» «Да! Ние всички сме близки и разстоянието не променя това. Гоен е лекарка и живее в Бостън» както и няколко братовчеди и братовчетки. Тя преди няколко месеца си роди дете. Момче или момиче? Момиче. Ана, на баба ми. Имам 200 или 300 снимки. Добави Мак с усмивка. Ако искаш, можеш да ги видиш. Много искам. Имаш още една сестра, нали? Най-малката. Мел. Истинска мошеничка. Има очи на ангел и дясно кроше на боксьор средна категория. Сигурно са и трябвали и двете. Забеляза Дарси. «Предполагам, че безмилостно си я турмозел. Не повече, отколкото беше мое право и задължение. Освен това, аз я научих да се бие. Никакви слабосилни момичешки шамарчета. Обзалагам се, че всички са красиви. Съспиращи спиращи сърцето лица и убийствени усмивки. Обърна се към него и описа с пръст устните му. И между красотата и възпитанието са доста самоуверени. От тези, които влизат в стаята... Бавно се оглеждат и разбират точно къде се намират. Винаги съм завиждала на хората, на които това чувство им е вродено. Мислех, че думата е на хаоство. Да, но това не винаги е критика. Вие непрекъснато ли спорехте, колкото беше възможно. У нас никой не спореше. У нас се обсъждаше. В един спор имаш поне шанса да победиш. Забелязал съм, че в тази област не отстъпваш. Късметът на Новака. Почакай малко да се тренирам. Ще бъде истински ужас, засмя се. После ще се науча да се бия, в случай, че споровете не помагат. Устните и все още се усмихваха, когато той се наведе към тях. Шеговитата целувка скоро се превърна в сериозна и започна да се разгорещява. И двамата се размърдаха, отдавайки се, отдавайки се един на друг. Чувствата нахлуха в него толкова мощно, толкова яростно, че към желанието се примеси гняв. Не би трябвало да те искам толкова много. Отдръпна назад главата й, за да проясни съзнанието си. Ала, всичко, което можеше да види, бяха тези тъмно-златисти очи и собствената му сянка, потъваща в тях. Прекалено много е. Тя си спомни неговите думи от предишната вечер и му ги върна. Вземи каквото искаш. Опитвах се, но не мога да се спра. През нея премина дива тръпка. Дарси коленичи дръско на седалката и наблюдаваше как погледът му проследява нейните пръсти, докато разкопчаваха блузата й. «Опитай пак», – прошепна тя. Не трябваше изобщо да я докосва. Това бе всичко, което мак можеше да помисли, защото сега изглежда не успяваше да спре. Караше бързо по дългото право шосе към Вегас, а Дарси спеше до него като дете, опряла глава на рамото му. Бе е обладал на предната седалка на колата, като някой подгонен от хормона хлапак. Бе се потопил в нея с диво отчаяние, сякаш животът му зависеше от това. И Господ да му е на помощ, искаше му се да го стори отново. С нея бе нарушил всички правила. Човек, който си изкарва хляба си граене, знае правилата, знае кога те могат и кога не могат да бъдат нарушени. С нея нямаше право да ги нарушава. Тя бе невинна и самотна и му се бе доверила. Той бе позволил на своите желания, а и на нейните, да излязат на преден план. А сега бе толкова забъркан с нея, с това, което искаше, с това, което бе правилно, че нищо не бе ясно. Можеше да я задържи, знаеше това. Дар си мислеше, че го обича, и мак можеше да я накара да продължи да го мисли. Докато след време каза си и се сви вътрешно, тази нейна светлина започне да избледнява пред неона и блясъка, докато очарованата радост в очите й започне да помътнява. Ако я задържеше, това щеше да я разбие, да я промени и може би да я пречупи. Това бе залог, който той не можеше да приеме. След като държеше на нея, значи имаше само един отговор. Трябваше да се отдръпне и да я побутне в противоположната посока. В посоката, която бе правилна за нея, щеше да го направи бързо, заради нея и да, и заради себе си. Тя бе единствената жена, която някога се бе промъквала неканена в мислите му в най-невероятни часове на деня и нощта. Искаше му се да се възмути от това, ала откри, че от сега се страхуваше от времето, когато Дарси щеше да е само спомен. И вече се вбесяваше, като мислеше за времето, когато той щеше да бъде малко повече от спомен за нея. Щеше да се сеща от време на време за него. Помисли Мак, когато щеше да живее в някоя хубава къща с зелена ливада в предградията. С играещи в краката и деца, с куче спящо на двора. И съпруг, който по пътя към дома за вечерят нямаше достатъчно да оценява нейната магия. Точно там и беше мястото, точно там щеше да отиде, след като той събереше кораж да пререже връзките, които я задържаха при него. Връзки на благодарност, вълнения и секс, помисли мак, мразейки се, задето искаше да я задържи с тях бе изрекал чистата истина, когато и каза, че мястото и не бе в света, в който живееше той. Безусловно вярваше в това. Тя щеше да стигне до същата истина, след като блясъкът малко потъмнееше. Добродетелта и грехът не могат да живеят заедно. Хвърли поглед към нея, докато караше по стрил и наблюдаваше как карнавалните неонови светлини играеха по лицето й. Трябваше да я остави да си отиде, каза си. Но не още. Не още. 11 глава, къщата изникваше от пясъците като малък замък с вълшебни форми и меки цветове. Още при първия поглед на Дарси към нея прониза стрелата на любовта и купнежа. Безгушена между палмите, а край широката слънчева тераса бяха разпръснати пустинни растения. Мекото червено на керемидите подчертаваше прохладното млечно бяло и кафяво на къщата. Различните нива придаваха на покрива очарователно разчупена линия и напомняха за артистично разположени купчета за игра. Имаше и малка кула, която караше романтичното и сърце да си представя принцеси и рицари, въпреки че практичната част на нейната личност веднага я избра като идеалното място за писане. Къщата вече бе нейна, още преди да влезе вътре. Едва чуваше професионалните обяснения на брокерката. Само на три години строена по индивидуален проект. Семейството заминало на изток, обявата току-що се появи, скоро ще се продаде. Хеме, отвърна Дарси, докато вървяха по тухлената алея към стъклената врата, изпъстрена със звезди. Звездите й носеха късмет, спомни си тя. Влезе в антрето, покрито с плочки в пясъчен цвят и вдигна поглед към високия таван. Прозорец на покрива. Прекрасно. Просторно, с стени в студено жълто нямаше да ги пребоядисва, помисли Дарси, заслушана в тракането на токчетата си по пода. Отзад се простираше още една тераса, подчертана от портал от светло дърво. Никакви тъмни цветове, реши тя. Всичко щеше да бъде светло, свежо. Погледна през терасата и очите й светнаха при вида на проблясващата вода на пловния басейн. Остави брокерката да се впусне в чудесата на кухнята, фризер, шкафове по поръчка, гранитни плотове и бе очарована от уютната маса за закуска, сгушена в нишата пред прозореца. Тази къща бе за семейство, помисли Дарси. За лениви неделни утрини, за забързани училищни дни, за тихи късни вечери на чаша чай. Щеше да е приятно да готви тук, реши тя, като оглеждаше печката, двойната фурна, огледалните черни котлони. Винаги бе готвила просто и банално, ала мислеше, че тук би е харесало да експериментира с рецепти, с подправки – с сосове. Стаята за прислугата и пералнята до кухнята бяха не по-малки от целия и апартамент в Канзас. Дарси не пропусна да долови иронията и чудото от това. В трапезарията щеше да сложи дървена маса. Тя би подхождала на атмосферата и на малката облицована с плочки камина, която щеше да пали в студените нощи на пустинята. На стената акварели в меки задушевни тонове. Щеше да се научи да посреща гости, и на интимни, спокойни вечери, и на блестящи, изискани приеми. Шумни, разюздани барбекюта в задния двор. Да, мислеше, че ще може да бъде добра и, което бе по-важно, интересна домакиня. Обиколи, всяка от четирите спални, провери изгледа. Разположението, одобри избраните от архитекта дъщени подове и ярките контрастни плочки, разхвърлени тук, там, сред неутралния цвят на баните. Засмя се на глас, като видя спалнята на домакините. Апартаментът на две нива имаше своя собствена тераса, камина, огромен гардероб, толкова голям, че в него можеше да се живее, и баня, която съперничеше на банята в Команч, звана с размерите на малък залив в неочакван глинест цвят. Прозорецът на тавана откриваше заслепяващ изглед към синьото небе на пустинята. Папрат представи си Дарси в медни и месингови сакси, много папрат буйна и зелена. Щеше да я разположи безразборно по широкия корниз зад дваната и всяко къпане щеше да е като да плуваш в осамотен оазис. Кулата бе осмуъгълна, с много прозорци. Стените бяха кремави, а плочките по пода с цвят на гранит. Тук щеше да е работното и място, гледащо към пустинята. Не бюро, а дълъг плод – може би в ярък тъмно син цвят за контраст с десетки чекмеджета и тайници. Трябваше да купи компютърна система, факс ксерокс, топове хартия, помисли тя в изблик на радост. В другия край на стаята щеше да сложи красиво диванче и да създаде уютен кът за отдих. Искаше там да има лавици от пода до тавана за книги и малки съкровища. Щеше да седи там час след час да пише и да знае, че бе част от всичко около нея. През последните няколко минути брокерката мълчеше. Тя достатъчно отдавна бе в играта, за да знае кога да продава и кога да се отдръпне. Лицето на потенциалната купувачка не бе толкова безизразно и жената вече си представеше хубавата комисионна. Имотът е прекрасен, обади се тя. Спокоен, тих квартал, удобен за пазаруване, но в същото време достатъчно отдалечен от града, за да създаде чувство за осамотение усмихна се лъчезарно на Дарси. Е, какво мислите? Дарси се върна в настоящето и погледна към жената. Много се извинявам, забравих как се казвахте. Мериан. Мериан Бейнс. О да, госпожице Бейнс. Мериан. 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 Много ви благодаря, че отделихте време да ме доведете тук. За мен беше удоволствие. Ала тя усети как стомахът и се свива, признак за изплъзваща се сделка. Може би ви се струва малко голямо като за вашите нужди. Споменахте, че сте сама. Да, сама съм. Може да изглежда малко стряскащо, обаче празните къщи често изглеждат така. Ще се изненадате как всичко ще си дойде на мястото, когато се обзаведе. Дарси вече бе видяла, как всичко си идва на мястото, защото прекрасно можеше да си го представи обзаведено. Ще го взема. О, усмивката на Мериан трепна, после широко се разля. Прекрасно. Толкова се радвам, че искате да направите оферта. Ако желаете, можем да отидем в кухнята да попълним документите и още днес след обед мога да представя вашето предложение на продавачите. Казах, че ще го взема. Ще платя исканата цена. Вие... Добре. Нещо в това свежо лице и младежки очи я караше да се колебае. Въпреки, че си заповяда да мълчи, не можа да се сдържи. Госпожице Олист Дарси. Аз съм наета да представлявам продавачите, но разбирам, че вие за пръв път купувате имот. Чувствам се длъжна да ви кажа, че е обичайна практика да направите оферта за нещо по-малко от исканата цена. Продавачите могат да я приемат или да възразят. Да, знам. Ала защо те да не получат това, което искат? Обърна се да погледне през прозореца. Аз получавам това, което искам. Всъщност бе толкова просто открития. Да се попълнят няколко формуляра, да се подпишат документите, да се напише чек. Както казват, сериозни пари. Дарси бе много сериозна за къщата. И слуша обясненията за заеми за жилище, фиксирани лихвени проценти, годишни вноски, за страховка за ипотека. След това реши да не осложнява нещата и да плати в налични. Когато бе оговорена датата за нанасене, тя изтича към взетата под наем кола. Развълнувана от съзнанието, че само след 30 дни щеше да си има дом. В момента, в който се върна в апартамента си, грабна телефона. Знаеше, че трябва да се обади на Кейн, да го помоли да представлява нейните интереси или да й препоръча някой местен адвокат, занимаващ се с имуществени въпроси. Трябваше да се избере за страхователна компания. Искаше да си купи мебели, съдове и покривки. И да, бе забравила да премери прозорците, за да поръча шторите, които си представяше. Но най-напред искаше да сподели своите новини и вълнения. Мак? Господин Блейд там ли е? Попита Дарси, когато секретарката на Мак вдигна телефона. Обажда се Дарси Олис. Добър ден, госпожице Олис. Съжалявам, господин Блейд е на съвещание. Мога ли да му предам нещо? О, не, благодаря ви. Бихте ли му казали само, че съм се обаждала? Дарси затвори и въздъхна. Бе си представяла как го води в къщата и му казва, че е нейна. Сега този образ започна да избледнява. Е, трябваше да почака. Захвана се за работа. Ако късметът не изневереше и агентката, с която се бе свързала, поискаше да види още нещо, тя трябваше да е готова. Минаха два часа, а Мак още не се бе обадил. Дарси едва се пребори с желанието отново да позвани. Направи си кафе и още един час оглажда една предишна глава. Когато телефонът извъня, се хвърли към него. Ало? Здравей, Дарси. Деп ми каза, че си ме търсила. Да. Исках да те питам дали можеш да отделиш един час. Искам да ти покажа нещо. Настъпи колебание, едно бучащо мълчание, от което Дарси неспокойно се размърда на стола. Извинявай, вързан съм тук. В кабинета си Мак откри, че първата крачка към отдръпването бе най-трудна. Няма да имам никакво време за теб. О, сигурно си заед. Заед съм. Ако имаш някакви проблеми, мога да ти изпратя управителя на хотела или портиера. Не, няма нищо. Тя потрепери от студената официалност на тона му. Съвсем нищо. Мога да почакам. Ако утре имаш време, ще ти съобщя. Добре, трябва да вървя. Ще се чуем по-късно. си няколко секунди се взира в слушалката в ръката си, преди да я остави. Той изглеждаше толкова далечен, толкова различен. Раздразнение ли долови в гласа му, или нетърпение. Не, въобразяваше си. Усети се, че е сплела ръце, нарога се и ги пусна. Мак просто бе заед, каза си. Тя бе прекъснала работата му. Хората мразят да ги прекъсват. Собственото й чувство на разочарование. Което бе глупаво, я караше да реагира прекалено болезнено на една съвсем обикновена случка. С нощи Мак бе прекарал цялата вечер с нея, спомни си Дарси, и бяха правили дива, почти чая на любов под звездите. Никой не можеше вечерта толкова да желая една жена, а на следващия ден да я пъди като досаден комар. Разбира се, че може призна тя и притисна пръсти към очите си. Бе наивно, дори глупаво да се преструва, че това не можеше да се случи, и не се случваше. Ала не и с Мак. Той бе толкова мил, толкова честен. А Дарси го обичаше твърде, твърде много. Просто бе заед, повтори си. През последните две седмици тя бе отнела огромна част от времето му. Естествено, сега Мак трябваше да навакса, да се съсредоточи върху работата си, да остане за малко на спокойствие. Нямаше да се муси заради това. Дарси изправи рамене и пъхна стола обратно на мястото му. Щеше да се заеме със собствената си работа и да се възползва от очертаващата се дълга самотна вечер. Работи още 6 часа. Сети се да запали лампите едва когато осъзна, че работи на тъмно. Пресуши цялата кафеварка и когато стигна до края на книгата си, бе зашеметена. Готово. Началото, средата и краят. Всичко сега бе там, помисли за Маяно, всичко в тази малка умна машина и копирано върху една малка тънка дискета за да отпразнува, отвори бутилка шампанско, макар и след кратка вътрешна борба и изпи цяла чаша. Безразсъдно си си втора и я взе на бюрото, за да започне да редактира ръкописа. Работи 12 часа и преполови бутилката, като противодействаше на алкохола с още кафе. И нищо чудно, че когато най-после се стовари в леглото, се унесе в странни и объркани сънища. Видя се в кулата на новата си къща, сама, Съвсем сама и притисната от планини от хартия и огромен компютър. През прозореца виждаше как прилитат десетки сцени, като на забързан филм празненства и хора, играещи деца, прегърнати двойки шумът, смях и музика. Се заглушаваше от стъклото. Почука по него, но никой не я чу. Никой не я видя. Никой не го интересуваше. Бе в казиното, седнала на една маса за Блекджек ала не можеше да преброи картите си, не можеше да изчисли сумата. Не знаеше какво да прави. Тегли нова карта или става и серина в елегантен мъжки смокинг я гледаше безстрастно. Тегли или ставай, повтори тя. Трябва да направиш своя избор и после да поемеш последствията, тя не може да играе, мак застана до нея и братския потупа по рамото. Не знаеш правилата, нали? Но Дарси ги знаеше, знаеше ги само дето не можеше да преброи картите си. Залогът бе толкова голям. Не разбираха ли те колко голям бе залогът? Никога не залага и повече, отколкото си готова да изгубиш. Посъветва я Мак със студена усмивка. Банката винаги печели, после отново бе сама, препъваше се по опънатото като конец, шосе през пустинята. А светлините и цветовете на Вегас бяха впримчени в трептящия от жегата въздух. Колкото и да вървеше, не можеше да се доближи. Вдигна се облак прах. Мак пристигна с колата си. Косите му се развяваха от вятъра. Тръгнала си в неправилна посока, ала това не бе вярно. Тя си отиваше от дома. Той протегна ръка и я докосна по бузата с небрежен, доброжелателен жест, от който дар си се сви. Не ти е тук мястото. Тук е. Събуди се от собствения си яростен вик. Изправи се в леглото, потресена от своя неподправен и искрен гняв. Кипеше от гняв и се насили да поеме няколко пъти дълбоко въздух, за да се успокои. Яркото слънце блестеше в лицето й, защото предишната вечер бе забравила да дръпне завесите. Повече никакво шампанско преди лягане. се тя и потърка лице, сякаш да изтрие остатъка от сънищата. Забеляза, че бе почти девет, подаде се на импулса си и грабна телефона. Серина отговори при второто извъняване. Дарси се обажда. Надявам се, че не съм те събудила. Не, Тък му си пием с Джастин първото кафе. Заета ли си днес? Няма нужда да съм заета. Какво си намислила? Дарси стоеше отзад и нервно кършеше пръсти, докато Серина се разхождаше из първия етаж на къщата. Знам, че може да изглежда неочаквано, започна Дарси. Това е единствената къща, която видях. Обаче имах представа какво искам, а това. Това се оказа още по-хубаво. Къщата е. Серина направи един последен кръг. И се усмихна. Красива, толкова добре ти подхожда. Мисля, че си направила идеалния избор. Наистина ли? Наистина! Обзета от радост, Дарси притисна ръце към устата си. Страхувах се да не помислиш, че съм луда. Няма нищо лудо в това да искаш да имаш собствен дом, нито да вложиш парите си в отличен имот. О, толкова ми се искаше да я покажа на някого. Вчера, още щом подписах договора, се втурнах към хотела. Исках да я покажа на Мак, но той беше заед и... Тя свира мене и се обърна преди да бе видяла разтревожените намръщени очи на Серина. Доколкото Серина знаеше, предния ден, синът ти не бе по-заед от обичайното. Ти му каза, че си купила къща, а той нямаше време да дойде с теб да я погледне. Не, казах му само, че искам да му покажа нещо. Сигурно съм глупава, ала исках Мак пръв да я види. Моля ти се, не му го казвай. Няма, Дарси, защо реши да купиш къща тук в Вегас? Заради това. Отвърна тя веднага, отиде до вратата и погледна към пустинята. Вълнуваме. За някои хора това е водата, за други планините, за трети големите шумни градове. За мен е пустинята. Нямах представа преди да дойда тук, а след това разбрах. Обърна се сияеща от радост. Обичам и стрип. Неговата фантазия, вълшебството и енергията във въздуха, които ти казват, че всичко е възможно. Всеки има нужда от място, не мислиш ли, което го кара да вярва, че там може да постигне нещо, дори ако не е нищо повече, отколкото да бъде щастлив. Да, наистина мисля така и се радвам, че ти си го открила. Серина прекуси стаята и погали Дарси по главата. Но това има нещо общо и смак, нали? Дарси не отговори и тя се усмихна меко. Мила моя, виждам как се чувстваш. Не мога да не го обичам. Разбира се, че не можеш. А и защо трябва? Ала тази къща за него ли е? Би могла да бъде, отрони Дарси. Но първо е за мен. Аз имам нужда от дом. Имам нужда от място под слънцето. Това правя тук. Знам, че не мога да очаквам от него да изпитва към мен същите чувства, които аз изпитвам към него. Ала съм готова да рискувам. Ако загубя, поне ще знам, че съм изиграла играта. Няма повече да гледам през прозореца. «Залагам за теб!» Усмивката на Дарси засия като слънчев лъч. «Трябва да ти кажа, че се влюбих и в семейството на Мак!» «О, мила моя!» Серина я е прегърна, я по бузата и си напомни, че не е отгледала идиоти. Мак скоро трябваше да се опомни. «Покажи ми останалата част от къщата!» «Да!» И се надявах, че ще можеш да дойдеш с мен да си избера мебели. Вече мислех, че никога няма да го предложиш. Дарси се радваше, че бе заета, че имаше толкова много подробности, които и запълват съзнанието. Цветове, тъкани, лампи. Дали да превърне най-малката спалня в библиотека или за тази цел ще е най-подходящ кабинетът на долния етаж. Фикус искаше от двете страни на вратата на партера или палми. Всяко решение за нея бе от първостепенна важност и доставеше неизказано удоволствие. Макар, че купнеше да сподели тези вълнения с мак – Два дни те нямаха време да останат сами заедно. Мак полагаше всички усилия да поддържа съзнанието си заето и далеч от Дарси. Това, от което и двамата имаха нужда, реши той, бяха време и разстояние, за да погледнат отстрани на отношенията си и да ги преосмислят. Тя ужасно му липсваше. Това, което несъмнено и трябваше, без свобода, каза си Мак. Крачеше из кабинета си, отказал се от идеята да работи. Дарси не му се обади отново, а според информацията, която дискретно измъкваше от персонала, тя прекарваше колкото време в хотела, толкова и извън него. Сигурно разперваше крилата си на фея. Не й бе позволявал да го направи, всъщност не. Бе я носил на ръце, като отначало се заблуждаваше, че й помага, а после оправдаваше останалото, защото я желаеше. И все още я желаеше. Дарси се бе появила в неговия живот изгубена, наранена и отчаяно копнеща за внимание. Той се бе възползвал от това. Едва ли имаше значение какви са били мотивите му, важни бяха резултатите. Сигурно тя вярваше, че е влюбена в него. Неведнъж му бе минавала през главата мисълта да се възползва от това. Да я е запази за себе си. Да се погрижи Дарси да продължи да вярва в това, колкото бе възможно по-дълго. В края на краищата тя нямаше никакъв опит. Никой мъж не я бе докосвал преди него. От своето съществуване, като под похлопак, изведнъж се бе озовала в зашеметяващия свят на фантазиите. Мак можеше да я понесе в този свят, да я накара да остане замаяна. И негова. Това би било лесно. И непростимо. Прекалено много държеше на нея, за да я затвори в клетка, да подреже тези криле и да гледа как невинността й губи блясъка си. Животът ти едва започваше, напомни си той. А неговият вече бе установен. В този момент Дарси се втурна в кабинета му с разширени очи и восъчно бледи страни. Извинявай, извинявай, знам, че си зет. Знам, че не трябва да те безпокоя, но, но! Какво има? Да не си ранена. Преди сърцето му да успее да направи един удар, мак я сграбчи. Не, не. Тя трескаво поклати глава и се вкопчи в ризата му. Аз съм добре, не, не съм добре. Не знам как съм. Продадох си книгата. Продадох я. О, Господи, толкова съм замаяна. Продаде я. Дишай дълбоко, бавно и дълбоко. Точно така. Мислех, че книгата ти не е довършена. Другата. Онази. От миналата година. Тя каза и новата. И двете. Дарси се предаде и оброни глава на гърдите му. Трябва ми една минутка. Сега не мога да мисля. Рязко отметна глава и дивашки се засмя. Това е като секса. Може би трябва да изпуша една цигара. По-добре седни. Не, не мога да седна. Веднага ще изкоча от стола. Купиха моята книга, не, книгите. Договор за две книги. Представяш ли си? Ударих голямата награда. Отново. Кой купи книгите, Дарси? И как? О, добре. Тя отново конвулсивно пое въздух. Преди няколко дни ми се обади една издателка от Нью-Йорк. Eminence Publishing. Гледала ме по новините и поиска да изпратя част от работата си. Преди няколко дни. Прободе го остро и неочаквано разочарование. Нищо не си споменавала. Исках да изчакам, докато получа отговор. Притисна пръсти към очите си да спре напиращите сълзи. Няма да плача, не още. Избрах агент от моя списък. Знаех, че в издателството искат да видят работата ми само заради известността, но имаше шанс да я харесат. За това си наех представител. По телефона? Да. Въздъхна от очевидното неодобрение в гласа му. Знаех, че рискувам, ала не исках да чакам. Тази сутрин агентката ми се обади и каза, че са направили предложение. Много прилично предложение. После ме посъветва да го отхвърля. Сякаш едва сега осъзнаваше какво се бе случило, дар си притисна ръка към стомаха си. Не можех да повярвам, имах такъв шанс, какъвто цял живот съм чакала, а тя каза да отговоря не. Защо? И аз това я попитах. Тя каза. Дарси притвори очи, припомняйки си момента. Каза, че имам голям талант, че съм написала завладяваща история и ще трябва да ми платят повече за нея. Каза, че ако се дръпнат, тя ще обяви книгата на търк. Тя повярва в мен. Така че аз рискувах. Преди 10 минути купиха и двете книги. Сега мисля, че мога да седна. Едва не се стовари на стола. Толкова съм щастлив за теб, Дарси. Той клекна пред нея. Толкова се гордея с теб. Цял живот съм искала това. Никой никога не е вярвал в мен. Сега тя даде воля на сълзите си. Бъди разумна, Дарси. Стой на земята и аз винаги ги слушах, защото и аз не вярвах, че съм достатъчно добра за нещо повече. Ти си достатъчно добра за всичко. Промълви Мак. Повече от достатъчно. Тя поклати глава. Винаги съм искала да бъда. Когато бях ученичка, толкова се стараех. И майка ми, и баща ми бяха учители, и знаех колко е важно това за тях. Но колкото и усилия да влагах, винаги получавах петици вместо шестици. Те поглеждаха бележника ми и тихо въздишаха, казваха ми че съм се справила, ала че бих се справила по-добре, ако просто работех по упорито. А аз не можех по-добре, просто не можех. Това бе най-доброто, което можех да постигна, но то никога не беше достатъчно добро. Не са били прави те нямаха намерение да проявяват такова неодобрение. Просто не разбираха. Нужна и бе опора и хвана здраво ръцете му. Аз понякога им показвах историите, които пишех, исках поне веднъж да ги впечатля, да ги зарадвам. Ала това просто не ги вълнуваше, така че спрях да им показвам. И престанах да търся тяхното одобрение, поне външно. Въздъхна и избърса сълзите си. Така и не изпратих никъде първата си книга. Не можах да намеря смелост. Предполагам, че вътрешно все съм се надявала, чакала съм някой да ми каже, че съм достатъчно добра. Сега го направих и ми го казаха. Вземи! Мак извади от джоба си една носна кърпа и я пъхна в ръцете й. Не съм тъжна. Подсмъркна Дарси и изтри лицето си. Просто толкова неща се случиха. Трябваше да ти кажа. Радвам се, че ми каза. Такива новини не могат да чакат той хвана лицето й в длани и след кратка вътрешна борба притисна устни към челото й, вместо към устата. Трябва да го отпразнуваме. За момент задържа ръце на лицето й, после ги отпусна и се изправи. Ще се срещнем да изпием по едно питие и ще ми разкажеш какви са твоите планове. Какви планове? Предполагам, че ще трябва да заминеш за няколко дни до Нью Йорк. Да се срещнеш с издателя си, с агентката. Да, може би следващата седмица. Толкова скоро, помисли Мак, сведе поглед към обляното и в сълзи лице и почувства как сърцето му се къса. Ще ни липсваш тук. Надявам се, че се обадиш, ще кажеш къде си се установила. Добави весело. Къде съм се установила? Но аз ще се върна. Тук ли? Той вдигна вежди, после се усмихна. Дарси, колкото и да ни е приятно да си сред нас, не можеш да продължиш да живееш в апартамент за играч от висока класа. Ами, че ти не си играч от висока класа. Разбира се, можеш да останеш, докато уточниш плановете си за пътуването. Макси вършеше работата, помисли тя трескаво. Бе употребила с неговата щедрост, като вече две седмици заемаше скъп апартамент. Не бях помислила. Извинявай. Когато се върна, ще наема друга стая, докато. Дарси, няма за какво да се връщаш тук. Разбира се, че има. Сърцето и болезнено се заблъска в гърлото. Аз живея тук. Команч не е твоя дом. Това е мой дом. Той сега не се усмихваше, очите му бяха станали студени и твърди. Това бе единственият начин да понесе потресената болка, изписана на лицето й. Време ти е да започнеш свой собствен живот, а не можеш да направиш това тук. Ти си постигнала нещо наистина изключително. Сега му се наслаждавай. Ти вече не ме искаш. Не просто ме изритваш от хотела. Изритваш ме от живота си никой от никъде не те изритва. Така ли? Тя успя да се изсмее и стисна кърпичката в юмрука си. Колко глупава ме мислиш. Дни наред ме избягваш. Откак влязох в кабинета ти, почти не си ме докоснал. Сега ме потупваш по главата. Казваш ми да бягам и ми пожелаваш хубав живот. Настина ти желая хубав живот. Подземак. Стига да е някъде другаде. Прекъсна го Дарси. Е, много лошо, защото моят живот е тук. Аз си купих къща. Мак се бе подготвил за ужасна сцена, за сълзи за обвинения. Ала сега занемя. Какво? Какво си купила? Купих си къща. Да не си си загубила ума къща. Тук. За какво си мислиш? За себе си. Това за мен е нещо ново и ми харесва. Не можеш да си купиш къща, както си купуваш нова рокля. Подяволите, аз не съм такава празноглава, за каквато очевидно ме мислиш. Знам как се купува къща и го направих. Не ти е работа да купуваш къща във Вегас. О, наистина ли? Чувствата я връхлитаха така стремително, че не виждаше как думите могат да ги догонят. Да не би вече да притежаваш целия град и неговите околности. Е, изглежда съм намерила единственото местенце, върху което нямаш власт. Тук ми харесва и аз оставам. Животът не е безкрайна разходка по стрип. А Вегас не е само стрип. Това е най-бързо развиващия се град в страната и един от най-удобните за живеене. Тук има отлична училищна система, много възможности за работа и жилища на поносими цени. Проблем е водата и в близко бъдеще върху това сериозно трябва да се работи. Обаче престъпността е забележимо ниска в сравнение с другите големи градове, а непрекъснатата способност на областта да преосмисля себе си и дава големи възможности за развитие през следващия век. Замълча, и понеже той не отговори, продължи с пламнали от гняв очи. Аз съм писателка, бях библиотекарка. Много добре знам как се прави проучване. А казва ли твоето проучване колко заложни къщи има на квадратен километър във Вегас? Споменава ли се в него проституцията, корупцията, прането на пари, пристрастеността към хазарта? Да. Отвърна тя вече по-спокойно. Непочтеността съществува. Може би ще бъдеш шокиран, но ще ти кажа, че знаех за нея още преди да дойда тук. Ти просто не си го обмислила. Не си прав. Абсолютно не си прав. Аз не купих тази къща сляпо и не я купих, за да продължавам да се търкалям в краката ти. Купих я за себе си, извика Дарси разпалено, защото намерих нещо, което винаги съм искала и никога не съм очаквала да имам. Ала не се безпокой, Вегас е достатъчно голям и няма да ти се пречкам. Чакай малко по дяволите. Измърмори мак и сложи ръка на рамото и да я обърне към себе си. Но тя рязко се извъртя и вдигна ръце с поглед, който го предупреждаваше да не се приближава. Не дей, няма нужда да ме окрутяваш и нямам намерение да ти правя сцена. Благодарна съм ти и не искам да забравя това. Смятам да поддържам отношения с твоите родители, с семейството ти и не искам да поставям нито тях, нито теб в положение, което ще направи това трудно. Алът и ме оскърби, добави тихо, а нямаше нужда да го правиш. Тръгна към вратата и решително я затвори зад себе си. 12-та глава Значи сме съгласни да опростим 2 милиона от загубите на Харисуки и Танака на Бакара. Джастин се бе изтегнал в широкия кожен футойл, като се преструваше, че не забелязва, че синът му не му обръщаше внимание. По този начин ще са вложили в казиното съответно 10 и 12 милиона. Поемаме стаите, храната, сметките в бара и парите, които жените им пилеят в бутиците. Те ще се върнат, обясни той, и дръпна лениво от пората си. И ще оставят следващите няколко милиона тук, вместо от другата страна на улицата. Уредили ли музината им за утре? Изчака малко. Мак? Какво? Да, погрижих се. Добре. А сега, като свършихме с това, можеш да ми кажеш за какво мислиш. Нищо особено. Искаш ли една бира? Джастин махна с ръка в знак на съгласие. Винаги трябва с Ченгел да ти вадим думите от устата. Желанието ти да се справиш сам с всичко е похвално, но дразни. Усмихна се весело на сина си и пое запотената бутилка. Както и да е, в този случай всичко е ясно. Имаш проблеми с Дарси. Не. Да. Не. Повтори Мак и издиша. Продала е книгата си. Всъщност е продала две книги. Това е чудесно. Сигурно много се радва. А ти защо не се радваш? Радвам се. Щастлив съм за нея. Тя винаги е искала това. Мисля, че не бях разбрал колко много го е искала. Това ще й даде съвсем нов път в живота. Това ли те безпокои, че вече няма да има нужда от теб? Не. Целият въпрос е Дарси да тръгне по собствения си път. Аз просто и дадох възможност да си поеме дъх. Така ли? Мак, ти влюбен ли си в нея? Не е това въпросът. Това е единственият въпрос, който има значение. Аз не съм за нея. Това място не е за нея. Той неспокойно се приближи до прозореца и се вгледа в карнавалните светлини на неона и цветните фонтани. Като и се отворят очите, ще го види. Защо да не си за нея? На мен ми се струваше, че много добре се допълвате. Аз ръководя казино. Най-натоварените ми часове са, когато нормалните хора отдавна са си легнали, пъхна ръце в джобовете си. Тя е живяла спокойно. Нещо повече, била е възпирана, потискана. Едва сега започва да осъзнава какво може да прави, да бъде и да има. Аз нямам никакво право да се намесвам в това. Ти изкарваш всичко черно и бяло, дявол и ангел. Мисля, че никой от вас не е нито дявол, нито ангел. Ти си бизнесмен, при това добър. Дарси е интересна, свежа, възторжена млада жена, която се озова тук преди няколко седмици. Напомни му Мак, преди няколко седмици настъпи повратна точка в живота й. Тя още не може да осмисли чувствата си. я. ала независимо от това, твоите чувства нямат ли значение? Вече неведнъж съм позволявал моите чувства да излязат на преден план. Когато Дарси дойде тук, никой не я беше докосвал. Обърна се с потъмнели очи. Аз промених това. Трябваше да държа ръцете си далеч от нея. Но не го сторих. Не можах. Сега ще се самонаказваш, задето си човек. Заключи Джастин. Ще отречеш една връзка, която те прави щастлив и съображенията ти са, че така е по-добре за нея. Тя е зашеметена, настоямак и се зачуди, защо като го казва на глас, звучи толкова глупаво и вижда само това, което иска да види. Купила си е къща, за Бога, «Да, знам. И... ти знаеш...» – зяпна той. В деня, след като подписа договора, Дарси заведе майка ти да я види. А самият отидох да я разгледам. Прекрасен имот, интересен, уютен дом. Абсурдно е да купуваш къща в град, в който си бил само няколко седмици, при това ако си прекарал повечето време в хотелско казино. Тя живее в света на фантазиите. Не, Дарси знае точно какво иска и съм изненадан, че ти не разбираш това». Ако не я желаеш, това е друга работа. Не мога да престана да я желая. Това бе като болка, която не преминава. Бях сигурен, че ще мога. Да желаеш е лесно. Първия път, когато видях майка ти, я пожелах. Това бе толкова естествено, колкото да дишам. Ала да я обичам ме ужасяваше. Понякога още ме ужасява. Изненадан, Мак се отпусна на един стол. Отстрани при вас и това изглежда лесно. Винаги ми е изглеждало лесно. Вие толкова си пасвате, реши той. Това ли е проблемът? Джастин се наведе напред и хвана ръката му. Не, не е проблем. Просто в нашето семейство браковете се получават. Шансовете са неблагоприятни, но въпреки това се получават. Вгледа се в златната халка на пръста на баща си. Трисет години, помисли, и още си подхождат. Сигурно се получават, защото много внимателно си подбираме половинката в буквалния смисъл на думата. Половинка. Ти виждаш майка си и мен като едно цяло, като нещо, което се е получило от само себе си. Не е така. Ние бяхме един бивш затворник, със смесена кръв и любимата глезена дъщеря на богати родители. Големи шансове за такава двойка, нали, мак, но сте вървели по един и същ път. Джастин се облегна назад. Очите му бяха остри. Ами, това, което направихме, бе да прокараме нов път и той никак не беше равен. Искаш да ми кажеш, че съм направил грешка. Измърмори мак. И може би си прав. Прокара ръка през лицето си. Вече не съм сигурен. Гаранции ли искаш? Няма гаранции. Да обичаш една жена е най-рискованата игра. Или залагаш, или се махаш от масата. Ала ако се махнеш, никога няма да спечелиш. Дар си ли е жената, която искаш? Да. Пак те питам. Влюбен ли си в нея? Да, от признанието болката стана още по-силна и е вярно, че се ужасявам от това. Джастин се усмихна съчувствено. Какво искаш? Искам да си я върна, въздъхна тежко. Трябва да си я върна. Колко си оплескал нещата. Доста, зави му се свят, като си спомни колко лошо бе изиграл картите си. Само дето не я изхвърлих през вратата. Ще трябва много бързо да говориш, за да я накараш да отвори вратата от своята страна значи ще говоря бързо. Нещастието потъна, заляно от приток на енергия. Това бе ново раздаване, помисли той, нови карти. И залагаше всичко, което имаше. По-добре да сляза и да се опитам да се оправя с нея. Тя сигурно седи в стаята си и страда, когато би трябвало да празнува. Мисля, че тук грешиш, забеляза Джастин, загледан в екраните. В бижутерийния магазин долу има едни обици във формата на звезди, Мак бръкна в джоба си да види дали бе взел кодовата карта за асансьора. За всеки случай, трябва да получи нещо специално, за да отпразнува продажбата на книгата си. Изведнъж стана нервен, чувство, с което не бе свикнал. Мислиш ли, че обици и цветя ще са достатъчно извинение? Не мисля, че някога ще можеш да се извиниш достатъчно за такова нещо. Но. Няма да намериш Дарси в стаята й. Моля? По-добре погледни. Трети екран, втората маса отляво. Мак, нетърпелив да тръгне, погледна разсеяно към екрана. После погледна отново. Неговата ранена фея, пременена с миниатюрната си червена рокля убиец, хвърляше зарове. Какво по дяволите прави тя? Гони осмицата, това е целта. Пети три, обясни Джастин и се усмихна, като чу как синът му захлопна вратата зад гърба си. Дамата печели, хайде малката, хайде кукличке, твой мъжът, който окоръжаваше Дарси, можеше да й бъде баща, така че тя нямаше нищо против, че я потупваше леко по дупето. Приемаше го като пожелание за късмет. Раздруса заровете в ръката си, наведе се на дългата маса и ги хвърли. От всякъде се чуха приветствени викове, а парите и чиповете толкова бързо сменяха собствениците си, че Дарси не можеше да ги проследи. Седем. Добре. Размаха и умрук във въздуха. Загреба от своята купчинка с чипове и започна отново да ги разпределя. Това на моето число, а това. Хеме, зад него. Моето число е 5. Завърти ги, Русокоски. Мъжът от другата страна на масата стовари 100 доларов чип. Ти си късметлика. Вярно е. Тя хвърли заровете, примижа през цигарения дим и извика от възторг, когато заровете спряха на 3-2. Защо ли си мислех, че тази игра е толкова трудна? Засмя се Дарси и надигна чашата с шампанско, която някой подаде. Подръж ми я, а... Пъхна чашата в ръката на мъжа, който я тупаше по дупето и взе заровете. Пак моето, подвикна тя на крупието. Господи, обичам да го казвам. Хвърли заровете и затанцува на 10 сантиметровите си топчета. Мак трябваше с лакти да си проправи път през събралата се тълпа. Първото, което видя, бе малкото изоблено задниче, пристегнато в тясната червена рокля. Хвана я за ръката, веднага след като Дарси си хвърли заровете и думите му потънаха в рева на играчите и зяпачите. Какво по дяволите правиш? Тя отметна назад глава, опиянена от победата. Забавлявам се. Дръпни се да не ми пречиш да продължа. Наведе се да вземе отново заровете, ала той хвана здраво китката й. Приключи си сметката. Как ли пък не? тък му хвърлям. Хайде, приятел, остави дамата да играе. Мак само обърна глава и смрази с поглед нетърпеливия играч в края на масата. Приключи сметката. Нареди той на крупието и издърпа Дарси сред шумните възражения на тълпата. Не можеш да ме накараш да спра да играя, когато печеля. Грешиш. Това е моето казино и мога да накарам всеки да спре да играе по всяко време. Банката винаги има право. Прекрасно. Тя отскубна ръката си. Ще отида да играя някъде другаде и ще им разкажа, че оправата на Команч не може да понесе на някой да му върви. Дарси, ела горе, трябва да поговорим. Не ми казвай и какво трябва да правя. Тя отново рязко се отскубна и почти изпита удоволствие, когато всички глави се обърнаха и вниманието се прикова върху тях. Казах ти, че няма да правя сцена но ако продължаваш да ме тормозиш, ще я получиш. Можеш да ме изриташ от казиното, можеш да ме изриташ от хотела. Обаче не можеш да ми казваш какво трябва да правя. Моля те, произнесе Макс възхитително според него търпение. Да дойдеш с мен, за да обсъдим това насаме. Аз пък ти казвам, че не ме интересува. Е, щом не искаш с добро. Грабна я и я метна през рамо. Направи цели 10 крачки, преди Дарси да се съвземе от шока и да започне да се бори. Посни ме, не можеш да се държиш така с мен. Ти направи своя избор. Отсече той мрачно и без да обръща внимание на потресените погледи на персонала и посетителите, я внесе в асансьора. Не искам да говоря с теб. Вече съм си събрала багажа. Сутринта напускам. Посни ме. Как ли пък не? Вкара картата, натисна нейния етаж и я остави да стъпи на пода. Ти си и над, а аз Замълча, защото и умрукът ти се заби в корема му. Ала само отскочи и го накара изненадано да вдигне очи. Ще трябва да поработим върху това. Дарси се призна за победена и с кръсти ръце. Когато вратата на асансьора се отвори в нейния апартамент, царствено излезе. Хотелът може да е твой, но до сутринта тази стая е моя и аз не те каня да влезеш. Трябва да изясним нещата. Нещата са съвсем ясни. Много ти благодаря за желанието. Дарси, ти не разбираш. Тя изблъска ръцете му от раменете си. Точно така, нали? Ти си мислиш, че нищо не разбирам. Мислиш си, че съм една празноглава идиотка, която не знае как да се грижи за себе си. Не мисля, че си идиотка. Ала все пак съм празноглава, нали? Е, достатъчно съм умна, за да разбера, че съм ти омръзнала и си решил да ме изпъдиш като досадно дете. Омръзнала си ми. Мако бъркано прокара ръце през косата си. Знам, че забърках голяма каша. Нека ти обясня. Няма нищо за обясняване. Ти не ме искаш. Прекрасно. Няма да се хвърля от покрива заради това. Дар си свира мене и се извърна на страни. Аз съм млада, богата. Имам си кариера, за която трябва да мисля. А ти не си единственият мъж на света. Чакай малко. Ти и беше първия. Хвърли му през Рамо един изпепеляващ поглед. Това не означава, че трябва да си последния, което бе един от неговите доводи. Точно една от причините, поради които толкова твърдо бе решил да се отдръпне. Но като го чуваше от нея, като виждаше този разгорещен женствен поглед в очите й, в него закипя гняв, толкова яростен, че пред очите му притъмня. Дарси, внимавай какво правиш. Цял живот съм внимавала и повече нямам намерение. Харесва ми да скачам преди да гледам и за сега се приземявам на краката си. Ако и когато падна, това ще бъде мой проблем и на никой друг. По гърба му запълзя паника, защото виждаше, че тя говори сериозно. Можеше да го направи. Щеше да го направи. Ти много добре знаеш, че си влюбена в мен. Сърцето й се преобърна и се сви от болка. Защото спах с теб. О, моля ти се! Ала колкото и подигравателно да прозвучаха думите й, ръцете й се бяха сплели. Това му бе достатъчно, за да реши, че Дарси блафира. Ти нямаше да спиш с мен, ако не беше влюбена. Ако сега те прегърна, ако те целуна, ти ще ми го кажеш, без да произнесеш нито дума. Всичките й защити бяха разбити. Ти знаеше и го използваше. Може би. Това ме измъчваше и направих още повече грешки, защото не можех да го преживея. Виновен ли си? Или си ядосан, мак? Тя уморено се извърна. Ти разби сърцето ми. Аз щях да ти го поднеса на тепсия. За теб обаче не беше достатъчно да не го искаш. Ти го отхвърли. Казвах си, че го правя заради теб. Заради мен, Дарси се изсмя. Е, много мило от твоя страна. Дарси, той протегна ръка, но тя се сви. Пронизан от болка, отпусна ръце. Няма да те докосна, ала поне ме погледни. Какво искаш от мен? Искаш да кажа, че всичко е наред. Че разбирам, че не ти се сърдя. Не е наред, изхлипа Дарси. Не разбирам и се опитвам да не ти се сърдя. Ти не беше задължен да чувстваш това, което чувствах аз. Това беше моя залог. Обаче накрая можеше да си мил. Ако се бях доверил на чувствата си, нямаше сега да водим този разговор. И не искам да го водим тук. Когато толкова неочаквано му дойдеше някаква идея, Мак знаеше как да я използва. Искам да видя къщата ти. Какво? Много бих искал да видя твоята къща. Още сега. Сега. Тя прокара ръка през очите си. Късно е, Уморена съм. Нямам ключове. Как се казва брокерът? Имаш ли визитна картичка? Да, на бюрото. Но, добре. За нейн ужас мак се приближи до бюрото, набра номера и след по-малко от две минути беше натис Мериан Бенс. Ще ни даде ключовете. Съобщи той на Дарси, когато затвори телефона. Няма да ни отнеме повече от 20 минути да стигнем до тях. Ти си властен мъж. Забеляза сухо Дарси. Какъв смисъл има от всичко това? Рискувай. Усмихна и се мак предизвикателно. Скочи преди да си погледнала. Искаш ли, Яке? Тя отказа и би отказала и да отиде с него, ако не искаше да запази поне малко гордост. Не говореха. Мислеше, че така бе най-добре. Може би по някакъв начин това мълчаливо пътуване щеше да успокои нервите и да им помогне да се разделят, ако не като приятели, то поне с някакво уважение един към друг. Мак изглежда знаеше пътя. Взе ключовете без осложнения, после спокойно подкара към покрайнините на града, където се издигаше къщата. Все пак си намерила замък, обади се той, загледан в силуета под бавно избледняващата лунна светлина. Това почти я накара да се усмихне. И аз така си помислих, като я видях. Тогава разбрах, че е моя. Покани ме да вляза. Ключовете са от теб, напомни му Дарси и отвори вратата на колата. Мак я изчака да заобиколи и подаде ключовете. Покани ме Дарси. Тя едва устоя на порива да изтръгне ключовете от ръцете му, като си каза, че той се опитва да направи ситуацията по-малко непоносима. Никога не съм била тук през нощта и в къщата и на двора има прожектори. Мак си я представи тук сама през нощта. Има ли алармена инсталация? Да, имам кода. Отвори вратата и веднага се обърна към малката котийка до нея изключи алармата, после свет на лампите. Мак не каза нищо, а тръгна да се разхожда, както бе направила майка му. Ала в този случай мълчанието я нервираше. Търсих мебели. Намерих много неща, които ми харесват. Има много място. Открих, че ми харесва много място. Дарси щеше да сложи на терасите цветя, представи си той. Весели саксии, пълни с са сочни зелени листа и нежни цветчета, за които щеше да се грижи. Вътре щеше да иска меки цветове, прохладни и успокояващи, тук-там с понякое цветно петно за освежаване. Изненадваше го колко ясно можеше да си го представи и колко лесно бе да я познава след толкова малко време. Запали външните лампи и се загледа в синята вода на басейна и развълнуваното море на пустинята отзад. Тя бе смайваща, мощна и по свой собствен начин спокойна като нощното небе. Може би от там, където бе избрал да живее, бе загубил представа за това, помисли Мак за тази друга страна на света и поради тази причина бе отказал да приеме нейното място там. Това е, което искаш. Да, това е, което искам. Кулата, там ще пишеш. Малко я заболя, защото той разбираше. Да, така и не го отпразнувахме. Мак се обърна. Дарси стоеше в средата на стаята с сплетени ръце и замъглени очи. Вината е моя. Искам да знаеш, Дарси, колко съм щастлив за теб и колко съжалявам, че развалих този момент. Вина, помисли тя, бе прекалено добър, за да не я чувства. Няма значение, има значение, голямо значение. Бих искал да се опитам да ти обясня. Бих искал да се опиташ да го видиш от моята гледна точка. Ти падна в ръцете ми, буквално падна, първия път, когато те срещнах. Беше съвсем сама, самотна, малко отчаяна. Напълно уязвима и невъзможно привлекателна. Пожелах те прекалено много, прекалено бързо. Аз умея да устоявам на изкушението, затова съм добър в това, с което се занимавам. Но на теб не успях да устоя. Ти не ме съблазни, не ме насили. Това беше взаимно привличане. Ала, ние не бяхме наравно. Пристъпи към нея и с облегчение забеляза, че Дарси не се отдръпна. Взех те, защото те исках, защото можех. Защото имах нужда, като знаех, че ти ще искаш повече и ще имаш нужда от повече. Че ще заслужаваш повече. Аз обаче нямах намерение да ти го дам. Рискувах. Ти ми каза право в очите, още преди да бяхме станали любовници, че не си тръгнал да се жениш. Не съм паднала сляпо в леглото ти. Той за момент замълча изненадано. Залагала си на шанса да промениш мнението ми. Шансовете да се влюбиш в мен може да бяха малки, но не безкрайно малки. Остротата в гласа и се бе върнала. Дядо ти мисли, че съм идеална за теб, майка ти също. Мак едва не прихна. Ти си говорила с майка ми. Аз обичам майка ти, заяви Дарси разгорещено. И имам пълното право да имам с кого да си говоря. Нямах това предвид. Отклонявам се, въздъхна той. Както аз виждах нещата, ти имаше нужда от малко време да се установиш, да проучиш какви възможности имаш да се позабавляваш. И наистина, ти поигра малко комар, изхърчи малко пари, направи няколко разходки. Откри секса. Ти и какво? Обучавал ли си ме? Още колко можеш да ме обиждаш? Не се опитвам да те обидя. Опитвам се да ти кажа в какво вярвах и че не бях прав. Още не си започнал да казваш, че не си бил прав. Може би е време да започнеш. Злобна си, мак пъхна ръце в джобовете си. До сега не го бях забелязвал. Пазих го за подходящия случай. Значи малката селска мишка идва в големия град, и умната градска мишка й позволява да опита малко от греха, а после й показва вратата, преди да е погубила душата си. Достатъчно ли е близко? Много, много злобна. Ти беше сама и оплашена, и не знаеше какво да правиш, и ти ми хвърли спасителен пояс. Млъкни! Търпението му свърши, и я хвана за ръцете. Никой не ти беше давал право на избор. Ти самата го каза. Никой не ти беше давал шанс. Никой не ти беше позволявал да разцъфтиш. Господи, Дарси, от как получи този шанс, този избор, ти само цъфтиш. Как можех аз да ти го отнема? Ти никога не си била никъде другаде. Не си била с никой друг. Не можех да те гледам как живееш в хотел. мотаеш се в казиното и си вързана с мен, защото не познаваш нищо по-добро. И това беше твоят начин да ми дадеш право на избор. Смешно, точно такъв избор са ми давали цял живот. Знам, съжалявам. Аз също. Тя вдигна ръце към раменете му и го отблъсна, докато я пусна. Свършихме ли? Не. Не още. Ох, за какво е всичко това? Дарси се отдалечи. Предизвикателните и високи обувки тропаха по плочките. Защо сега искаш да разгледаш къщата? Преструваме се, че сме приятели. Какво правим тук? Исках да довърша това тук защото това не е джакпот, не е моя дом. Твоят е. Изчакай да се обърне към него. Банката винаги има предимство. Не разбирам за какво говориш. Тази вечер баща ми ми каза нещо, за което никога не се бях замислял. Той каза, че е лесно да желаеш, ала е ужасяващо да обичаш. Очите му оставаха приковани към нейните. Ти ме ужасяваш, Дарси, ужасяваш ме до смърт. Видяя как обвира цел около себе си когато те погледна, умирам от страх. Не прави това. Не е честно. Опитах се да бъда честен и постигнах само това, че нараних теб и направих себе си нещастен. Сега играе нова игра и когато банката има предимство, не мога да си позволя да бъда честен. Няма смисъл да се отдръпваш, добави, когато тя направи точно това. А само ще продължавам да идвам след теб. Ти сама купи тази къща. Аз бих те оставил да си отидеш. Хвана я и плъзна ръце от раменете й до китките, и после обратно. Трепериш. Оплашена ли си? Докосна сусния гълчето на устата й. Това трябва да означава, че още ме обичаш. Дъхът изгаряше гърдите й, засядаше в гърлото. Няма да позволя да ме съжаляваш. Аз не. Целувката бе внезапна и страстна. Сърцето й се блъсна в гърдите веднъж, втори път, и заби диво и неравномерно. Така ли мислиш? Това на съжаление ли ти прилича? Отново улови устните й. Господи, тази рокля ме побърква. Тази вечер щях да убия всички мъже около назимаса. маса, просто задето те гледаха. Ще трябва да ти купя още десетина такива. Говориш безмислици. Не разбирам какво искаш да кажеш. Обичам те. Този път сърцето й подскочи високо и весело. Наистина ли? Обичам всичко в теб. Той вдигна ръцете й притисна ги към устните си и внимателно разплете пръстите й. И те моля да ми дадеш още един шанс. Устните й трепнаха, после се отпуснаха в усмивка. Аз много вярвам в още единия шанс. На това разчитах. Този път я целуна нежно и я привлече в прегръдките си. Но ще трябва да ми разрешиш да се пренеса тук, тук. Дарси се носеше, рееше се, сякаш сънуваше. Ти искаш да живееш тук. Е, Предполагам, че тук ще искаш да отглеждаме децата. Деца ли? Замаяните й очи отново се отвориха. Нали искаш деца? Тя закима и Мак се усмихна. Обичам големите семейства. И аз съм от голямо семейство и съм традиционалист. Ако ще правим деца заедно, ще трябва да се омъжиш за мен, Мак. Това бе всичко, което успя да каже. Само името му. Нищо друго не можеше да се отрони от устните й. Готова ли си да рискуваш, Дарси? Той отново вдигна ръцете й и ги притисна към сърцето си. Ще заложиш ли на нас? Сърцето му биеше под дланите й и не бе по-спокойно от нейното. Както се оказва, на мен ми върви. Усмихна му се тя ослепително. Мах се засмя, грабна я и я завъртя в кръг. И аз така съм чувал,